Готови ли сте? Видяхте се? Вас чакаме. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля ашрафил анбияи ва акрамил мурсалин. رسولنا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. أخوتي الكرام, за тая вечер съм избрал една, според мен, прекрасна тема. Като хората сме свикнали се да слушаме за дженет, за джехенем, за дженет, за джехенем, някой път ни писва от джехенем. Днес съм избрал да чуем нещо, което говори специално за мен, страшно много ми харесва, защото наградата, която ще чуем в тая лекция, е нещо велико. Много велико. И ако успеем да се открием в нещата, които ще чуем днеска, трябва да знаем, че сме избраните от Аллах Аззаваджал. Хората, които Аллах Та'аля ги обича. И затова съм избрал да чуем тая вечер един хадис от хадисите на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям, който е много кратък. Но това не значи, че ще говорим 5 минути. Хадисът е кратък, но ние ще караме, както винаги, 50 минути. И много от хората се чудят как може от един хадис да говорим толкова време. И ако разфасоваме още повече хадиса, може да говорим цял месец само за тия думички, изречени от устата на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. И не случайно Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям е избран от Аллах Аззаваджал за последния пейгамбер на дунята. Защото с 2 думички и с 3 думички казва неща, които някой път ние не може да ги осъзнаем 60 години. И мине 60 години и още не сме разбрали хадиса на Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям. Хадиса доказва едно велико качество от качествата на Аллах Аззаваджал, и от което ние имаме нужда и на дунята, и в гроба, и на ахирета. Казва Расулуллах салаллаху алейхи ва саллям: "Мен ахабба лика Аллах, ахабба Аллаху лика'ah." Онзи, който обича срещата с Аллах, и Аллах обича срещата с него. Велик хадис, ако успеем да го разберем. Иначе, ако човек го слуша просто като хадис, дали ще се случи, дали няма се случи, дали се отнася за мен, дали не се отнася за мен, дали родителите ми влизат в този хадис, дали семейството ми се отнася за тях. Онзи, който обича срещата с Аллах, и Аллах обича срещата с него. Ние сме в джамията. Кланяме се на Аллах Аззаваджал, разчитаме на Аллах Та'аля, молиме се само на него, искаме само от него. Но дали сме готови и дали обичаме, умираме от нетърпение да се срещнем утре с Аллах Аззаваджал? Трябва да се попитаме тая вечер. Мусулманин си, за кой изпитваш страх да се срещнеш с Аллах Аззаваджал? И ми се случва често, доста мусулмани питаят: "Абе Хусейн, кланям се, говея от дете, спазвам всичко, ама ме страх да умра." А тук в хадиса е обратното. Онзи, който обича срещата с Аллах, говоря за нас, дали обичаме, дали не обичаме, се тая. Искаме, не искаме, ще се срещнем с Аллах Аззаваджал. Но второто е много важно. И Аллах обича срещата с него. Това е нещо много важно. Представете си, Аллах Аззаваджал на наш прост език да изгаря от желание да те види.
да се срещне с теб и да разговаря с теб. Това не може да го осъзнаем ние. Защото е велико. Създателя на Вселената иска да разговаря с теб. Защото те обича. И както в хадиса, Ехаббелла. И Аллах обича. И от тук се вижда, че едно от имената на Аллах Аззаваджал е Ел-Мухиб. Аллах Аззаваджал обича. И Алхамдулилlah. И затова Аллах Аззаваджал е Всевишен, че Аллах Та'аля обича. Кой обича? Обича своите раби. И тая вечер ние сме длъжни да разберем дали наистина ние сме от рабите на Аллах Аззаваджал, които Той ги обича. Ще ви дам пример с близки хора, когато се разделяме. Синът ти работи в чужбина 10 години. Или синът е в болницата за 10 дена. Или синът ти чуваш, че е катастрофирал преди 5 минутки и като идеш да го видиш, какво става? Прегръщаш го, целуваш го. Така ли е? Аз си давам пример със себе си. Моята майка е починала, когато съм бил на 7 годинки, 83-та година. Колко години съм минали до сега? Много. Над 30 и нагоре години. Представете си каква радост, аз не мога да го опиша. Когато Аллах Аззаваджал ме събере с нея в дженнета и да сме заедно вечно. Това е нещо, което аз не мога да го опиша. И мислиш, и се молиш, и изведнъж Аллах Та'аля ти го дава. Вечно под престола на Аллах Аззаваджал, с човек, който си го видял за малко и не ти остава в спомена. Радост, която не мога да я опиша. Представете се срещна с Аллах Аззаваджал. Аллах Та'аля е много по-велик от моята майка и от твоя баща. Цял живот разчиташ само на Него, молиш се само на Него. Дал ти е всичко. Представи си каква радост ще изпиташ утре, като Аллах Та'аля казва: очаквах да умреш, за да мога да се срещна с тебе. Това е нещо велико. Но, затова избрал съм няколко точки. По случайност или не, са 10. И затова казвам, лекцията е прекрасна, защото като чуеш тия неща, се успокояваш и викаш: Алхамдулилlah. Първата точка се отнася за мен. И от тук вече знам, сигурен съм, че Аллах наистина ме обича. Пример сега питам: ти сигурен си, че Аллах Та'аля те обича? Ти сигурен ли си? Иска ми се го хвърши, но не знам, може да не ме обича. Ние имаме във всичко съмнение. Но сега, като чуеме, вече не трябва да имаме съмнение. Защото аз обичам да говоря с доказателства. Какво казва Аллах? Какво казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям? И какво казва хората, които Аллах Та'аля е избрал като улеми? Не говоря като днешните ходжи в кавички. Ходжи, шарлатани, всекакви гледачки, врачки, Айшен ходжа, Нур ходжа, жени ходжи. Що? Защото няма мъже ходжи. Се появиха жени. Тук искаме да чуем улемите, истинските улеми, които Аллах Та'аля ги е избрал. Тия какво ще каже? И като се откриеш, дори в една точка, аз мислува човек, ако вникне в това, което ще го чуем, в една точка чуеш и разбереш и си сигурен, че Аллах Та'аля те обича, от радост няма да заспиш цяла нощ. Така ли? Аллах Та'аля обича ли те? Никой не може да ти попречи с нищо. Аллах Та'аля обича ли те? Никога няма да видиш джехенем. И затова първата точка е най-важната. И затова е първа. Когато Аллах Аззаваджал заобича един човек, най-важното, което Аллах Та'аля може да му даде, какво е? Джип Мерцедес. Това мечта на много хора, така ли? При жените мечтата е нещо, не знам, ще оттрепя човек да иде в Дубай. И какво ще види в Дубай? Сгради високо си има и тук. Така ли? Най-важното в живота на човека, дали ще го оценим или няма да го оценим, това си е наш проблем. Най-важното, по което и ти ще разбереш, че Аллах Та'аля те обича, това е иман.
4 буквички са. Но на целта на много от хората не е имана. Първо са парите, после дома, после колата, после жената, после красотата и ако има време, ще търси иман. Но най-важното, и по това ще разбереш човек, дали го обича Аллах или не го обича. Велик сахабин, които сте редовни в джамията, сте слушали за него Абдуллах ибн Месуд, ради Аллаху та'ала, велик сахабин. Той казва, с живота, който проведох, живех с Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, разбрах нещо много важно. Което, казва той, инна Аллах ю'тил ма'ла мен юхиб ва мен ла юхиб. Аллах азза ва джал дава пари, богатство, на който обича и на който не обича. Така ли? И аз имам кола и ти имаш кола. Он е християнин, той има кола. Другия евреин, той има кола. Он е, който вика нема Аллах, и той има кола. Ти имаш дом и он има дом. Ти ходиш на хач, он не ходи на море. И той има и ти имаш. Аллах та'ала дава пари, на който обича и на който не обича. Но казва, разбрах през живота си заедно с Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, който съм преживял с него, но иман дава Аллах само на онзи, който обича. Човек, който го мрази Аллах азза ва джал, иман не му дава. Никога. И сега се питаме тая вечер. Имаш ли иман? Имам, разбира се, сме тук всичките. И ако нямаш иман, ти няма си тук. И щом си тука, алхамдулилlah, Аллах та'ала ме обича. Така ли? Защото ако не те обича, няма си тука, сега Аллах зна къде ще се вършиш харами. Но щом си тука, алхамдулилlah, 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 сахабин ти казва, щом имаш иман, Аллах азза ва джал ти е позволил да викаш ла илаха илlallah, Мухаммаду Расулуллах, Аллах та'ала те обича. Алхамдулилlah. Но това не е достатъчно на нас, защото ние сме мусулмани, винаги искаме повече. Ние не искаме само дженнет, ние искаме фирдевс в дженнет. Да сме най-близко до Аллах азза ва джал. Искаме. Аллах та'ала казва, вие искате, аз ще ви дам. Аллах та'ала винаги си изпълнява обещанията, не като хората и така и така. Второто нещо, по което да може да познаем дали Аллах та'ала не обича или не. Първото не успокоява. Когато Аллах азза ва джал да обича един човек, Аллах та'ала го покрива този човек от всекъде, обгръща го от всекъде с неговия рахмет. Така казва улемите. И Аллах азза ва джал, когато го загърне този човек от всекъде с рахмета си, враговете, които са на този човек, не може да стигне до него. Някой вас ще каже, ходжа, маша. Казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, както ви рекох, имам доказателства за всяко нещо, нека ваяма обед да загубваме времето. Казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, чух Аллах азза ва джал да казва, който означава, че това е хадис кудси, думи на Аллах азза ва джал, които ги няма в Корана, но не може да ги учим по време на намаз. Иначе слова на Аллах азза ва джал. Хадис кудси. Сахабин, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям и Аллах азза ва джал. Велик хадис. Хадисът е в Бухари. Аллах азза ва джал казва, онзи, който намрази един мой раб. Казва Аллах азза ва джал, факад аъзантуху бил харб. Аз му отварям война. Мразиш го си, ходжа, защото има брада. По причалата не ми дал голяма, има малко. Но я носи, защото Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям имал брада. Днеска мусулманите приемая попа да има брада, но ходжата не може да има брада. И като пусне голям проблем. Монахинята я приемаме спокойно да ходи цялата покрита. Но като видим Айша ходжа, проблем, тая талибанка. Що? Защото самите ние сме си болни. Ние не можем да си приемем нашите жени, нашите сестри, нашите майки да са покрити,
Защото Аллах Таля ги обича такива. Не ги обича разголени. И казва Аллах Аззаваджал, онзи, който намрази един мой раб, заради такива причини, казва Аллах Таля, аз му отварям война на него. Представете си, какво оръжие ти е нужно да воюваш срещу Аллах? Виж колко нищожно пада човек заради нещо дребно. И тук вече започва наградите. Това, което искаме да чуем. وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَّ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبَّ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُ عَلَيْهِ. Казва Аллах Аззаваджал, най-много обичам. Какво обича Аллах? Най-много обичам да видя моя раб да се приближава към мен с това, което аз съм му отредил като фарс. Какво означава фарс? Строга заповед на Аллах Аззаваджал, която ти нямаш избор. Да извършиш или да не извършиш. Днеска се учи, ето езан за яция. Обаче мусулман не вика дали да се кланям, дали да си легна. Жените горе вика сега да се кланям или да гледам турския сериал. Истинският мусулманин не се двуми, защото е фарс. И по тук ще познаете човек в Рамазана. Няма го на сабах, няма го на екиндия, няма го на акшам, няма го на яция, никакъв намаз го няма. И гледаш, машалла, на таравията на първия саф се изтъпанчил отвреде и чек. Къде беше на сабах, когато аз не се кланям, само на таравията. А таравията не е задължителна. Тя не е задължителна. Ако изпуснеш и да кланеш, Аллах Таля няма да те пита, кланял ли си таравия. Никога няма те пита Аллах. Значи виж какво нещо от човек. Рамазан, фарс ли е? Ама не иска да го вее. И сега задава и много интересни въпроси мусулманите. Вика, ходжа, понеже съм на работа, 17 часа е Рамазан, обезводнявам се и ще умра. Аз не видях до сега, не съм чул мусулмани да умре от говеене. Ама чух, че умряха от прияждане и от ракия. Така ли? Мрацина. Отидох. Един умря от ракия, втория нахален от първи и той умря от ракия. Третия и той, четвъртия и той. Има ли в главата тия хора нещо, същество да ги раздвижи? Един като умре ми спри се бе човек. Пък като слушаш Аллах за харам, никакви проблеми няма да имаш. Чудно нещо от човек. И затова казва Аллах Аззаваджал, най-много обичам от човека, от нас, от мусулманите, да изпълняваме това, което е фарс. Не гове в месец Рамазан, ви кажа, ще гове само понеделник и четвъртък, защото така му изнася. И понеже като ходя аз работа на работа, ще си ям и ще си пия и ще лаша го отгове само януари, понеже ден е най-малък. Сметка джи. И толкова е така, Аллах Таля ще даде Рамазана само да януари. Що? Защото на нас да не е удобно тогава. Взимаш си отпуска, еми деня малък, цял ден спиш и изкараш Рамазан. Само че има разлика между говеене и гладуване. Някои хора ще намерят пред Аллах Таля говеене, много от хората ще намерят само гладуване. Но, вижте какво казва Аллах Аззаваджал. وَمَا يَزَالُ عَبْدِي. Но ако моя раб, мусулманин, продължи да се приближава към мен, значи Аллах Таля най-много обича с фарзовете. Но ако мусулманина започне да се приближава към Аллах Аззаваджал с нафиле намаз, каква е наградата? Хата ухиббе. Започвам да го обичам. Аллах Таля го казва. Значи идваш на сабах, викаш, ще кланям само фарза, нещо не можах да спя нощеска, само кланям фарза, че съм уморен. И веднъж слушаш хадис, ако кланеш и суннета, Аллах Таля ще почне да те обича. Отделно казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, онзи, който клане 12 реката сунен раватиб, винаги са сунет, всеки ден, преди сабах, преди пладина, преди икиндия, след акшан, знаем си ги тия, които са. Казва Расулуллах саллаллаху, който ги клане 12 реката, Аллах Таля му построява дворец насред дженнета.
Демек ти си на централното место и всички ще виждаят. Но ако кланеш редовно суннета, стига да не бърза човек. Другото, което казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям, на планина. Расулуллах е кланял 4 реката суннет, 4 реката фарс, 2 реката последен суннет. И казва Расулуллах, който кланя още 2 реката до времето на икиндията. Не е защото да ги кланеш всеки ден. Днес решаваш да кланеш. Както си е планина, допълваш още 2 реката. Сега ще има един редовен въпрос. Почваме ниета какъв е. На филе намаз, това говорим, на филе намаз. 2 реката. Казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям, Аллах Та'аля казва на Джехенем, харам е да гориш месото на този човек. 2 реката. Може ли да ги кланем? Кой ги клане? Никой. Ще има велика награда. Що? Защото се бързаме. Затова казва Аллах азза ва джал, но ако почне да клане на филе намаз, започвам да го обичам. Фе иза ахбебто. Но когато започна да го обичам този човек, казва Аллах Та'аля, аз ставам неговите очи, с които той вижда. И да искаш да погледнеш харам, няма как да стане. И да искаш да слушаш харам, няма как да стане. И да искаш да пипаш харам, да хванеш ракия, няма как да стане. Аллах Та'аля те закриля. Ходжа ми, как ще стане така? Ми отвръщавате. И да искаш да пиеш, и кажеш, как ще сложа това в устата ми? Никога, аз това ми е мръсно. Няма да го сложа. Така ли е? Но, когато Аллах азза ва джал те заобича, само тогава става. Що? Ти си предпазен от Аллах азза ва джал. Това е голямата застраховка. Сега платиш за 100 лева застраховка, ама пак те удари. Когато си застрахован от Аллах азза ва джал, няма да имаш никакви проблеми. И накрая казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям, и когато поиска моя раб, винаги ще му дам. При това условие да си кланеш само фарзовете и сунните. И казва, и когато иска от мен да го закрилям, аз винаги ще го закрилям. Значи първото беше даване иман. Второто е Аллах Та'аля не закриля. И не го виждаме. Хамдулилlah. Здрав ли си? Добре си? Семейството, децата, къщата. Значи имаш някаква закрила от Аллах азза ва джал и ние го усещаме. Някой път се забравяме по думята. Но второто нещо също е важно. Третото, не че третото не е важно, всички са важни неща, не знам как човек да ги подреди. Казва улемите, когато Аллах азза ва джал заобича един човек, му слага печат, Аллах азза ва джал на този човек, на челото,